Поздравявам ви с 138-та годишнина от създаването на военно-морските сили на България! Ура! Първенците в отделните специалности и първенецът на випуска получиха дипломите и първите си пагони от министъра на отбраната Красимир Каракачанов и началника на отбраната Андрей Боцев. Първенецът на випуска с успех отличен 5,60 е мичман Виктор Атанасов от специалност Организация и управление на военни формирования на тактическо ниво, специализация корабоводене за военноморските сили. Домакин на тържеството беше началникът на Висшето военноморско училище Никола Въпцаров, флотилен адмирал професор Боян Медникаров, а сред официалните лица бяха вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов, началникът на отбраната генерал-лейтенант Андрей Боцев, командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев. Службата в армията не е само дълг, а нещо много по-голямо. На вашите плещи пада отговорността за съществуването, просперитета, свободата и независимостта на българската нация и българската държава. Това каза министърът на отбраната Красимир Каракачанов в приветствието си към курсантите от випуска 2017 на Висшето военноморско училище Никола Йонков Въпцаров. Искам да знаете, че вие влизате в редовете на една велика армия. Армия, която никога не е губила сражение. Във вашата дейност като български офицери, над вас ще бдят духовете на онези млади български капитани, които през далечната 1885 година разгромиха сръбския агресор и защитиха Съединението и Обединението на България. Над вас ще бдят и онези ваши предшественици и командири на българската армия през Първата световна война, които побеждаваха всеки, който се изправи срещу тях. И десетилетия по-късно английските бойни знамена се сваляха в почет. Възпитанието в патриотизъм и миродолюбие. Да го предавате на вашите подчинени, които от тук ще командвате. Службата в армията не е само дълг. И знайте, български офицер никога не е предавал своята страна. Знайте още нещо. Правителствата идват и си отиват. Едни партии днес са модерни, други партии са два дена са модерни. Но България е вечна и нейната слава, свобода и независимост трябва да бъдат отбранени. Българската армия и въоръжените сили на Република България се нуждаят от вас, за да претворите това, което сте натрупали като знание в Черноморския ни флот. Това каза началникът на отбраната генерал-лейтенант Андрей Боцев и пожела много успехи и попътен вятър на младите офицери. В словото си началникът на Висшето военноморско училище Никол Янков Въпцаров, флотилен адмирал Боян Медникаров, подчерта, че възпитаниците на военноморското училище остават най-ценния капитал за своите преподаватели и командири. Господин министър на отбраната, времето изтече! Запо! Чест! Флага, гюйса, стенговите флагове и флаговите за разцветяване! Дигни! На тържествения ритуал по издигане на знамената по случай празника на военноморските сили и акта по присвояване на първо офицерско звание присъстваха още представители на областната и общинската администрация във Варна, на Варненска и Великопреславска митрополия, съветникът на президента и бивш министър на отбраната Стефан Янев, председателят на комисията по отбрана в 44-то народно събрание Константин Попов, представители на МВР, много граждани и гости на Варна. След края на тържествения ритуал министърът на отбраната Красимир Каракачанов отново подчерта, че основен приоритет в работата на ръководството остава личният състав, повишаването на заплащането и подобряването на условията на работа и обучение. В следващите месеци ще се водят активни разговори, за да се постигне по-добро заплащане за военнослужащите, като наред с увеличението на бюджета ще се търсят и собствени приходи, посочи министър Каракачанов. Той съобщи още, че съветът по отбрана е одобрил
и предстои в Министерския съвет да бъде внесен проект за инвестиционен разход за модернизация на фрегатите на стойност 90 милиона лева. Ученията показаха, че въпреки недостатъчното средства, с които армията разполага, нашите офицери и войници носят службата с достоинство, посочи министърът на отбраната. Наблюдавайки на ученията нашите военнослужащи, в сравнение с тези от съюзниците ни от други страни, които са по-добре заплатени, по-добре оборудвани, с по-модерно въоръжение, нашите категорично са много по-добри, подчерта той.